Интересни факти за котките. Мистерии на мъркането. Въпреки че котките често мъркат, когато са доволни, те също мъркат, когато са ранени, уплашени или страдат от болка. Смята се, че мъркането има лечебни свойства и може да допринесе за успокоение както на котките, така и на хората. Спящи красавици. Котките са известни с любовта си към дрямката, спящи средно 12-16 часа на ден. Някои котки, особено възрастните, може да спят до 20 часа на ден. Техните способности да спят за дълъг период се смятат, че запазват енергия за лов. Олимпийски скачачи. Котките са изключителни скакачи и могат да скочат до 6 пъти дължината на тялото си с един скок. Техните мощни задни крака и гъвкави тела им позволяват лесно да скачат на големи височини. Хареса и сподели и ме подкрепи, ако видеото те изкефи.